портфолиото също е следствие на много сериозни. В тези несериозните предмети, които се неглижират от нашата учебно-образователна система или така наречените изкуства. Тази година ние направихме с Яна, направи портрет по визуално, портфолио по визуални изкуства и от тук нататък Яна ще разкаже. Здравейте, аз съм Яна. Както каза Вика, моето портфолио е по изобразително изкуство и темата е изкуството има силата да промени света, като аз избрах да правя моето проучване и след това продукт за комиксите. Както сте забелязали, комиксите в момента са един жанр, който наистина избухна с филми, сериали и разбира се много книги, но всъщност имат на много, много дълга история. Като тя е свързана с голямата депресия и след това Втората световна война. Започнах да правя много сериозен исторически ресърч, като открих, че те са били сериозно използвани за пропаганда от американците по време на Втората световна война, като разбира се, нали, нашите са най-добри войници с цветовете на пропагандата, синьо, бяло и червено и всички, които са лоши, са някакви руснаци и вика цяло врагове. Руснаци и германци. Самият продукт, който аз трябваше да създам, трябваше да бъде свързан с това, че комиксите могат да променят света и да бъде свързан с някакъв глобален проблем, който трябва да се реши в света, като аз реших да се занимавам с екологията и с замърсяването. Моят проект ще бъде вдъхновен от комиксите супергерой, който базирах на някои легенди за Крали Марко, както и на българския фолклор. И Вика, може да покажеш първата скица. Това е първата скица на моя герой, като се старах да спазвам някои от типичните за супергеройския жанр неща, както формата на тялото, ако можете да забележите, е много триъгълна, с много широки рамене. Техниките, по които исках да работя, бяха както това рисуване на формата на тялото, така и светосенки, рисуване с туш, рисуване на тъкани и други случаи неща, които сигурно не искате да чувате за изкуството. Потърсих много за Крали Марко, както и за различни легенди от българския фолклор и всъщност се изненада колко много научих покрай освен комиксите и за нашия собствен фолклор. Като това беше само една от няколко рисунки, но този специално герой, който нарекохме за Сагика Супер Балкан, този герой ни се стори малко по-възжироденски, е по-малко като супергерой, затова трябваше да мине през малко обработка, като финалния резултат. Момент, момент. Имаме и нагледно доказателство. Моля, помогни ми. Ето. Може няколко от... Това е малка част от нещата. Хората, като чуят комикси и си мислят за нещо детинско или нещо не толкова сериозно, това на мен ми показа, както и на хората, които работиха с мен, че те всъщност имат много голямо значение и са много важни. И вероятно не би се занимава да слушате за другата им история на пропаганда, но това е моят продукт. Благодаря. И накрая трябва да произведе всичко и такова не бяха сега. И благодарение на Яна открихме и този това предизвикателство. Аглая направи портфолиото по музика. По принцип, когато започнахме с портфолиото, изобщо не смятахме да се занимаваме с как да кажа, класическа китара. Искахме нещо по-разчупено, но след това просто портфолиото прие някакви промени. От началото искахме да се занимаваме с Вьетнамска война, искахме да се занимаваме с свирене на някакви звукуци, но и това
много бързо отмина. И най-накрая темата, която този ишу, който Яна говореше, за нея беше екологията, при мен беше жените в музиката като цяло и най-вече класическата китара, тъй като не чуваме много често за жени в музиката като класическа музика, а камо и за китара. По принцип, това, което аз направих е, първо направих много голям ресърч с първо, по принцип, жени в класическата музика, където намерих много жени, които всъщност са популяризирали жанрове като сонати, опери в Франция, в Испания. И никой не ги помни, което доста ме ядоса. Като цяло, цялото портфолио беше аз как се ядосвам просто на света, защото наистина много големи таланти така са били загубени. След това намерих няколко много големи музикални таланта в китарата като цяло и най-вече дъщерята ми много голям композитор, от чието само две пиеси са незапазени, а на него всичките. По принцип, това, което пречи най-вече на жените за свирането на китара и с който и да е друг инструмент, е тяхната по-малка физика. И както се забелязва, аз съм малко по-компактен човек от обичайното. И това означава, че и ръката ми е по-малка. И е доста сложно да кажем, ето, както виждате, да постигна някои позиции, да направя цяло баре или да достигна от първа до пета позиция. Просто е доста сложно. И както ви бих казал, всеки път, като вижда снимките, казва колко мъчително тези неща изглеждат. И да, в началото наистина е като китайско обучение, но след това се свиква. Това, което аз направих е вокализация върху една доста известна пиеса на Исак Албениц, която е използвана в много места. Най-вече е позната в Spanish Caravan на The Doors. И тази вокализация, честно казано, от началото не смятах, че ще се получи каквото и да е. След това смятах, че ще стане много добре. И сега, просто като я виждам обективно, е просто не. Окей! Ивайло, предвижда, че бедствам